Чакай, ма! Чакай, не го ми. Чакай, чакай. Пъти си да не е такова. Следва е така. Айде се тилито. Главата не му кри. Главата не. Главата не. Аз казах не за главата и... Каленчето. Айде коленчето. Да взема ли шампуана за куче? Вие вече го имате. Много да. Не, аз мислех, че е в килера. Водата дори топла ли е? Да. Чакай, чакай. Чакай, да. Дай другото чанго. Дай другото чанго. Дай, ма. Не даваш. Искам не даваш, хайде. Не си давам. Виждам да си тия вода излиза от него. Я имам. Аз ще се подхвърна тука. Каленчето да измие. Габо. Гъбо. Уе! Газенцето. Вие ушите измокрихте. Нищо. Саша подсуши ключи. Сача подсуши ключи. Дай това. Скрий се, па си търси. Мокро е тука. Ушите и такова и. Не, ушите не ги бара. Не, да и ги подсушиш малко. Виж ги ушите, бе. Така. Но да Изкарай я отвънка и... Она че се изтръсе.